Това видео обяснява процедурите за трансплантация на брада. Етап 1. Първо поставяме безболезнена локална анестезия и без игла. След това стартираме метода микро-FUE. И това е чрез извличане на присадките или космените фоликули от донорската област. Етап 2. Отваряне на микроканалите. И това е с помощта на камъка сапфир. Етап 3. Трансплантиране на космените фоликули, присадки към брадата или мустаците. Добре дошли в Клиникана!